Здравейте, потребители на Xbox 7, аз съм Вълмир 1996 и днес ще ви покажа един сайт за wallpaper на коли, мотори и други. Мисля, че имаше и филми вътре в този сайт, т.е. може да си свали някой сцена от някой филм. Можете да си избирате резолюцията на снимката, каквато и да е, плюс даже и ви пише колко е голяма. Така, като тази, която се на работния плод, тя би казала най-голямата 2560 на 1600. Ето го сайта, не знам дали се вижда, но ще зумна малко. carwalls.com. Нека влезем вътре. Да им проклетия браузър, бе. Ползва мозилата, Google ми е доста смурен. Така. carwalls.com. Ето го сайта. Тук ми би казал последно добавяне, като казах, имаме на мотори, коли, филми. Имаме всякакви модели. Тук в ляво може да си избираме всякакви модели с коли, като BMW, Aston Martin, марки. Имаме и всяки марки. Нека да видим Volkswagen. Той би казал наскоро добавено. Тук може да си избираме резолюцията, както ви казах, пише ви колко е голяма. Имаме 1925 на 1080 най-голямата. Ето вътре как изглежда самата снимка, колата, просто би казал яка снимка. След като отворим самата снимка, дали ще стакне на нея или ще си изберем тук от самата резолюция, която искаме все едно, само ако стакне на самата снимка ще взе в най-малката резолюция. Така ще си избера най-голямата. Това ще ми стане на десктопа. Всъщност екран ми е с 1280 на 800 пиксела. Това е резолюцията. На мен няма бърка да сува и с най-голямата резолюция, като 1080, 1920 на 1080 и даже по-големи. Даже се радвам на таки си дявам за клипове. Изобщо не му бърка колко е голяма самата снимка така. За да я запаметим. Не знам дали някой от вас не знае как се запаметяват, ама аз ги запаметявам с десен бутон записи изображение карто и си го записвам дето искам при мен на работния плод. Ето това свалиме, най-голямата резолюция. Да го отворим. Ето я. Както ви казах, след като свалите дадена снимка от този сайт, ще имате сайта долу дясно. Така, сега да го видим така ще ми стои на десктопа. Ви казал перфектно. Сякаш го гледам викал на живо. Не, шегувам се. Така, това е видеото. Дано се ми помогна, ако си търси някой готин wallpaper за вашия десктоп. Ето го сайта, дано сте видяли видеото. Както ви казах, има и всяки резолюции. Няма да повтарям, вече видео стана бих казал доста дълго. Също не е баш толкова дълго. Това е. Довиждане от мен. Преди да си кажем чао, ще опитам де. Ако някой знае пак някакъв такъв сайт, като carwalls.com, като този сайт, който пак има wallpaper и с всяка резолюция, може да си сваляме от там на коли, мотор, даже на каквото не е, просто да драснем на коментарче долу. Ако ми хареса сайта, мога да направя пак едно такова видео като това, дето сега го правя, го снимам. Това е. Общо взето. Довиждане от мене. Аз съм Богомир 96. Ще се видим в следващото видео, което изобщо нямам на идея кога ще го направя. Когато ми хареса пак някакъв такъв сайт или нещо друго.